Искам да стартирам с едно слово. И това се намира в Второзаконие, 11 глава. Това е важно, защото днес искам да погледнете на словото на царя по един по-различен начин. Ние всички знаем, че Бог не се променя. Той е същия вчера, днес и довека. И в Второзаконие, 11 глава, Бог говори два стиха, които просто 3 стиха ще прочетем. Това са от 26 до 28. Господ казва така: ето днес поставям пред вас благословение и проклетие. Благословение, ако слушате заповедите на Господа вашия Бог, които днес си заповядам, и проклетие, ако не слушате заповедите на Господа вашия Бог, но се отклонявате от пътя, който днес ви заповядам, и следвате други богове, които не сте познавали. Амин. Ако ти следваш друг Бог, Бог казва, че има проклятие. Ако следваш истинския Бог, Бог казва, че има благословение. Когато ние поглеждаме на Словото на Господа, ние знаем, че в Притча 13:13 казва: който презира Словото ми, сам на себе си вреди. Понеже ние сме мъдри хора, ние всеки един от нас желая благословението на дома си, искам да чуя амин. Аз не вярвам някой да желая да има проклятие в дома. Аз не вярвам някой да има постоянно някаква липса в дома си, постоянно някакво напрежение, постоянно да си в буря и нещо от този вид. Всички области на твоя живот могат да бъдат закрепени, да бъдат постановени единствено и само по един начин. Ако слушаш и изпълняваш. Ако слушаш и изпълняваш. Ако слушаш и изпълняваш. Вижте, аз вярвам, че днес няма да проповядам много дълго, но ще кажа много неща, които мене лично, Святи Дух ме докосна. Това са неща, които мене лично ме ожилиха много. Това са неща, които могат да променят твоята съдба. Това са неща, които могат да променят твоя живот. Апостол Павел се провиква в Ефесяни, казва: най-после, братя, заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Бог говори чрез апостол, казва, че ние живеем в едни времена, и това са усилните времена, когато дяволът изопачава всичко това, което Господ поставя за добро. И дяволът изопачава, той знае как да докара наказание върху хората, които са направени по Божии образи и подобие. Той знае как да предизвика справедливия Божий гняв, когато жена за жена се жени, мъж за мъж се жени, когато вече няма тая почет към Словото на Царя. И той казва: ако ти днес избереш благословението, то няма да се отнема от тебе. Давид се провика от 23-ти псалом и казва: благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми. Дори да минавам през долината на мрачната сянка, няма да се оплаша, защото ти си с мене. Независимо през какви неща ще преминеш, Господ е с тебе. Целта му е само една, за да те избавя. Виждате ли, днес не съм спирал и благодаря на Бога за това, че Той дава откровение. Ако ти прекарваш време с Исус, няма начин да не излъчваш Него. Ако ти прекарваш достатъчно време с Него, качествено време постоиш пред Господа, няма начин Той да ти каже да замълчи. И ако ти си застанал на някакво кръстовище и Той да ти каже кой път да поемеш, как да излезеш от тая криза. И вижте как Той бащински получава. И ние всички, които знаем Словото на Господа, ние сме благословени за всичко това, защото вижте в трета притча как Господ говори като баща на дете. И Той говори в първите стихове: сине мой, не забравяй поуката ми, сърцето ти нека пази заповедите ми, защото дългоденствие, години от живот и мир ще ти притурят те. Ако пазиш и слушаш Словото на Господа, ще живееш дълго и няма да имаш война. Искам да чуя амин. Но има условие. Ако пазя Словото, да пазя Словото, това значи да го чуя и да го живея. Да го чуя, да го приложа в живота си. Това е мъдрост. Това е мъдрост, да чуя и да го живея. Да започна да го живея. Вижте, промяната, Господ няма да се променя. Ние сме тия, които трябва да се променяме. И Той казва: ако ти желаеш благословение в твоя живот, ако ти желаеш мир в твоя живот, ако ти желаеш да живееш 100 години, има едно условие, което ти трябва да спазиш. Ако си мой син, кои са неговите синове? Кои са неговите дъщери?
тия, които го приеха с вяра. Йоан 1.12 казва, на тия, които го приеха, даде право да се наречат Божии деца. Ако ти си приел Христос, ти си вече Божие дете. И всички тия благословения, които Той е приготвил за Неговите деца, са на Твое разположение. И ние не можем да бъдем от тези, които да знаем, че имаме такъв голям баща, да знаем, че имаме такъв баща, който може да благослови Твоя живот, който може да разбие всяко проклятие, който може да се докосне да изцели всички области в Твоя живот. И ти да живееш в някаква мизерия, да живееш в някакъв недоимък, да живееш в някакъв вакуум, да живееш в някаква липса. Бог не е съгласен с това. Днес поставям път пред тебе. Ако слушаш и изпълняваш, това значи, че трябва да си смирен. Това значи, че трябва да наведеш глава. Бог се противи на горделивите, на бунтарите, на тези, които застават в бунт и непокорство. Бог казва, това е равно с чародейство. Слагам ги на един балкон с всички врачки и баячки и живота им ще видите какъв ще бъде. Ти може да не ходиш по врачки и баячки, може да не ходиш по екстрасенси, може да не ходиш по астролози, но ако си в бунт срещу Словото, ти вече си в тая графа. До днес имам добра новина, може да излезеш. Ако се покаеш и кажеш, ще те следвам с цяло сърце. Представете си, ние имаме най-богатия баща. Бог каза, всички ваши тия благословения са запазени за нас. За нас, не за дявола. Амин. Не знам колко от вас ме слушате. Дайте някакъв знак, че ме слушате. Всички тия благословения са за Божия народ. Условието е само едно. Условието е само едно. Условието е само едно. Колко от вас имате деца, дигнете ръце? Какво казвате на вашето дете, ако вземе се дрънка за нещо? Татко, купи ми това, татко, купи ми това. И детето започва да изиска някои неща, тогава бащата се обръща и казва, добре, ако ти завършиш с отличие, ти ще имаш това, което желаеш. Ние като бащи не поставяме ли условия върху децата си? Не поставяме ли условия за това да бъдат добри, да бъдат направлявани в истината и в правото? Погледнете какви страхотни благословения могат да дойдат в твоя живот, само ако слушаш Словото. Затова дявол идва и казва, защо да слушаш Словото? Виж колко интересни неща има. Мисля, има европейско първенство по футбол, има тенис, иди да погледнеш малко водата на центъра, как хубаво излиза, шадраваните да погледнеш, защо не си купиш рибки, но защо не обикаваш малко чист въздух там около реката? Искам да чуете. Първият човек, когато се греши, до днешният човек, който е грешен, винаги се крие от Бога. Винаги има оправдание. Бог вървеше ръка за ръка с Адам. Той беше негов приятел. Всичко това е твое казано. Само не допускай да ядеш от това дърво на познанието на доброто и злото. В момента, когато ядеш, непременно ще умреш. Бог казва само една дума. И в смъртта влизаше стареене, в смъртта влизаше болести, в смъртта влизаше проклятие и всичко това зло. Искам църквата да чуе нещо. И когато той се греши, веднага започва да обвинява. Жената, която ми даде. Той се обърна към жената, жената каза, змията ме излага. Когато отидеш до някой да му кажеш, че носи душа за спасение, и само Исус е спасител. Само Исус е спасител. Защото само Той е помазан. Защото само Той е роден от девица. Защото само Той е зачнат от всякия дух. Защото само за Него пророкуваха пророците. 700 години преди да се роди, че девица ще зачне, ще роди син, който ще се нарича Емануил, значи Бог с нас. Няма други богове. 4.12 на Деяния казва, няма друго име. Няма друго име дадено на човеците, чрез което да се спаси, освен името на Спасителя. И той казва, сега вижте хора, дечица мои, синове мои, дъщери мои, имам добра новина за вас. Аз не искам да живеете в мизерия. Аз не искам да живеете в дългове и заеми. Аз искам да излезете от тази ситуация. И започва да умолява в трета притча. Сине мой, не забравяй поуката ми. И сърцето ти нека пази заповедите ми. Може ли да си представите тая картина?
как стария баща Белокосия отива до своя син, който е млад и буен. И той го гади и му каза: синко, има добра новина за тебе. Ако ти искаш да живееш дълго на земята, ако искаш да получиш всички тия благословения, аз те моля, слушай и пази в сърцето си Словото ми. Изпълнявай го, говори го и от това ще дойде благословение. И вижте какво казва. Защото ако го направиш това, ако изпълниш, дългоденствие, години от живот и мир ще ти притурят те, благост и вярност няма да те оставят. Вържи ги около шията си. Това говори винаги да са пред тебе, като нагръдника ефода, който беше на свещеника. Винаги да е пред тебе Словото на Господа. И ние, пастирите, имаме тази отговорност да поднасяме Словото на Господа. Всеки един от нас. И брат Калофев, и всеки, който има това служение. Ти трябва да занесеш Словото на Господа, да го донесеш до хората. И ти сам вече да взимаш решение. Защото Бог казва в 11 на Второзаконие: ако изпълняваш, има благословение, но ако си инат, ако си твърдоглавец, ако си имаш свой начин, ако разчиташ на свои сили, ако разчиташ на богати роднини, ако разчиташ на някакъв бизнес, аз не съм в центъра на твоето снадяване. И тогава ние трябва да се замислим. Кое е вечното? Ние виждаме всеки ден, минаваме днес е хранителен магазин, утре аптека, минаваме други ден железарски магазин. Нещо се случва. Нещо не устоява. Бог иска да ти каже нещо днес. Сине мой, пази Словото ми. И ако ти го живееш, не гледай другите какво правят. Не слушай другите какво говорят. Не гледай тяхните действия, но слушай и мене. Тогава каза: вържи ги да са винаги пред очите ти, на шията, винаги пред очите ти, винаги пред очите ти Словото на Господа. Колко е важно това да го знаем. Начертай ги на плочите на сърцето си. Вижте, срещал съм невярващи и те отиват и казват: абе, той е вярващ, но защо пуши? Защо пие? Защо говори цинизми? Защо блудства? Вижте, и на неговото сърце е написан закона на Господа. Всяка да го изобличава и независимо, че не е влизал в църква, той знае, че това е грях. Той знае, че ако открадне е грях и се крие, и всичко, което е грях, той се прикрива. Защото вече Господ не го е написал на камъка, написал го е на сърцето на хората. И ние трябва да хванеме това и да знаем, че няма лъжа, а истината ще възтържествува. И колко е важно хората да видят тези неща в живота, да ги приложи. И той каза: начертай ги на почва на сърцето си, така ще намериш благоволение и добро име пред Бога и човеците. Днес виждам хора, които искат да изглеждат много добре пред хората, но пред Господа са много зле. Кое върши днес пред хората? Знаете ли кое върши пред хората? Богатата къща, джипа, ланците. Това върши пред хората. Това е света. Но какво казва Словото? Любовта към света връжда против Бога. Сменява колата, като забогатее, сменява жената. Тук не е църквата. Бог има нещо много по-добро. И той говори като на деца и ни обещава, че пред Бога ще намериш добро име. Никога не чакай да те хвалят хората. А ти ще получиш сърцето си една благодарност. Святия Дух ще дойде и ще каже: ти стоиш добре пред мен. Ти стоиш добре пред мен. Ти стоиш добре пред мен. Пред Бога стои добре, братко и сестро. И сърцето да не те изобличава за нищо. Оповавай на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Дойде това време да го живее, да разчиташ тотално на Господ. Тотално на Господ. Знаете ли, днес моята служба започна от 2 часа. И трябва да се служа на хора. И знаете ли какво се случи? Една жена, която... Вие знаете, че част от нашата църква е в Пловдив и те идват тук периодично. И служението не е само от 6 до 8. Служението, когато има нужда. Един лекар не е лекар само от 8 до 4. Той е лекар и след 4 часа. И ако има нужда, той може да посреща. Вижте да чуете това. Една от тия жени
каза: пасторе, много ми е трудно да уповавам на Господа от все сърце. Винаги аз имам мои планове как да излезе от кризата. Винаги аз имам мой начин да излезе от кризата. Винаги имам на някой, на който имам патерици, на които да се подпра, за да излезе от кризата. Помнете, патериците са временни. Бог е вечен. Ако се подпреш на човек, после трябва да го връщаш. И може да връщаш с лихва. Но ако се подпреш на Бог, е слух. До последния момент аз казал, уповавах на Господа. Започнах молитва, започнах пост, започнах молитва, започнах пост. И Господ отвори небето и започна да ме благославя. Тук ли е църквата? И тази жена каза, колко е верно словото на Господа. Вижте, никога не действай под страх. Твоето скъпо дете дига температурите, дигаш телефона и викаш бърза помощ. Къде е вярата ти? Ако си в Балкана и за да дойде лекар му трябва 3 дена. Къде е вярата ти? Къде е Господ в твоя живот? Къде е твоето свидетелство, което побеждава Сатана? Къде е кръвта на царя, която те е избавила и те осиновила? И той говори. Във всички, и не се облягай на своя разум, във всичките си пътища признавай Него. И Той ще оправи пътеките ти. Във всичките ти пътища. Ако ти взимаш решение във всеки един път, който ти си тръгнал, да призоваваш Господа, да ти дава Той посоката, да знаеш къде да вървиш и какво да правиш, Той ще оправи малките неща, малките движения в твоя път, малките пътеки, през които трябва да минеш. И знаете ли, и казва Словото ясно и точно, че ако ти живееш добре пред Бога, Той ще оправи връзките ти с неприятелите ти. Ако аз съм угоден на Господа, аз няма да имам врагове. Няма да имам врагове. Много се радвам на тия стихове, които Той ги е оставил. И после каза, не мисли себе си за мъдър, бой се от Господа и уклонявай се от зло. Виждате ли, нека тази картина да стои пред вас. Нека да наблюдавате през цялото време, докато ви чета трета притча, как един старец стои над един негов син и го получава добре. И сина седи и слуша. Защото когато слуша внимателно, когато слуша без да е разстроен, когато слуша без да се разбоява, той ще приложи това в живота си. И Библията казва, и той ще оправи пътеките си. Бой се от Господа и отклонявай се от зло. Да се бои от Господа и да се отклонявам от зло. Аз не трябва да се боя от Господа като съществото Бог. Аз трябва да се боя от това, че ако аз въздам зло, ако аз посея вятър, ще жъна буря. Ако сея зло, ще жъна зло. Аз трябва да се боя от това да не направя зло, за да не дойде реколта на зло. Ако аз посея семе на зло, ще дойде реколта на зло в живота ми. И аз трябва да съм много внимателен. И той продължава да ни говори. Халелуя! Това ще бъде здраве за тялото ти и влага за костите ти. Знаете ли колко хора днес са болни? Знаете ли колко хора се молим да дойде уросяване във всички крайници на тяхния живот? Знаете ли последната евангелизация? Аз имам свидетелство от вчера. Когато един демон излиза от земята и удари един човек в кръста го удари. И 7 години той боледува заради това, което демона направил. Но за да излезе един демон от земята и да удари този човек, и този човек е жив и се намира в село Караджово се намира. И майка му и баща му плачат. Колко пастири си дребли и се молили. Нищо. Тогава застанах. И групата, която беше с мен, защото тая църква няма да спре да благовества. Искам да чуя амин. И казах, Господи, къде бъркаме ние? И тогава започнахме да слушаме. Спряхме всички молитви, всички горе на демони. Седнете, нека да чуем Бог какво ще каже. И той дойде. И той ми каза само една дума. И аз извадих човека вънка. И той се покая. И когато се покая, затова почна да плаче. Да, пастире, това е истина, което ми го казваш. Понякога до мен идва словно знание и то ще даде до теб, ако си в активно служение. Ако прекарваш активно време с Господа, полезно време с Господа, ако не бъдеш да гледаш шоуто на Слави и Радни и Азис, ти ще бъдеш качествени християни. Ако се въртиш около Исус, ще излъчваш Исус. И той човек изповяда греха си, който го е правил. И той е вършил това, което е гледал в мъсната телевизия, заедно с жена му. И когато започна да плаче, да търпера демона в него,
И той само каза: Господи, прости ми този грях. И болката автоматично изпоча от него. И аз ви питам, защо има болни хора днес? Защото не са изповядали греховете си. Срамно е да кажа. Как ще кажа, брат Петре? Брат Калофер, как да кажа пред църквата сега? Че да кажем пия или хода с жени или имам някакъв... Как да кажа? Бог казва: тичайте към престола на благодата, за да намериш милост, която да ти помогне своевременно. Нека да съм по-ясен с църквата. Нека да знаете, че всичко, каквото се прави на тъмно, ще се види на видео. Всичко, което се говори на уше, ще се прогласи от покрива. Има ли нещо тайно, което Бог да не знае? Няма. Трябва ли да има дисциплина в църквата? Трябва. Ако ти оставиш детето ти разхайдено и да не го дисциплинираш, и погледни бележника му след 3 месеца. Много често ще почне да те викат на родителски срещи. Но когато има дисциплина, значи има и любов. И тя ще даде резултат. И Бог продължава да говори. Почитай Господа с имота си и от първаците на всичкия си доход. Чакай. Това е почита, когато се извади дам за Господа. Това е почит. Чакай. Почитай Господа. Първаците на всичкия си доход. Какво прави днес църквата? Ами не съм платил тока, водата, на магазина имам 60 лева. Искам да ме чуете. Ще дойда по-близо до вас. И Господ оставя накрая. И после, когато обрътнеш, няма. Ако Бог е на първо място, ще започнеш да живееш в чудо. Ще започнат да идват финанси. Ако ти го почиташ, той ще види това. Бог не се нуждае от нашите пари. Ние се нуждаем от Неговото благословение. И за да ни научи да живеем по този начин, бащата говори на детето: сине, почитай Господа. От това ще дойде добро за тебе. От това ще дойде добро за тебе. И той започва да говори. И от първатите на всички си доход, това ще бъде, халелуя, това ще изпълни житниците ти с изобилие. Това, почита към Господа, ще напълни твоите житници с изобилие. Дявола, знаете ли какво прави? Като тръгнеш от църква, това е един негов стар трик. Още от времето, когато трябваше да излезат от Египет, Бог беше казал чрез Мосей: искам ви на 3 дена път в пустинята. Дявол вика: защо на 3 дена път в пустинята, 12 глава иска? Няма по-добре тук. Аз искам да ви кажа, кой християнин може да се моли добре в къщи, ако имаш невярващи хора? Ако мъжът ти е невярващ и те види, че си коленичива, знаеш колко работа ще намери? Една жена винаги има за метене, има за готвене, има за чистене, има за тупане, има за мирене чини и какъв ли, и за пране, не знам си какво. Сега ли намери да се молиш? Втората атака на дявола. Ще вземем всички, стари и млади, ще отидеме. Бог каза всички да отидеме. Днес има хора, които казват: вкъщи сте, моля, вкъщи чета. Викам: добре. Вкъщи имаш и нож, имаш и игла, имаш и конец. Да. Защо си не направиш операция от апандисит? Ако те заболи апандисите, ми пир вкъщи на лекар. Хора, внимавайте. Да не си правите дома операции, че може да не са успешни. Следващата стъпка. Аз съм спасен. Говорих му, брат Калофер, говорих на баща ми, на майка ми, на брат ми, на нищата да откинат. Дявол точно това иска. Защо да се спасат другите? Пиднали си в рая. Оставя ги уния. Но Мойсей каза: не, целият народ. Целият народ трябва да отиде. И после каза: добре, айде сега да отидат всичките. Вървете всичките, обаче оставете животните тука. Примката на дявола. Иди на църква, ама не дей да жертваш. Нещо стотинки там, виж, 10-15 стотинки, ако имаш.
Знаете ли, че е писано проклет оня, който се е явял пред мене с празни ръце? Тук ли сте? Кажи на човека до теб, брат Павел е добър човек. Той само проповядва Библията, той не е написал. Аз само я проповядвам. Погледнете какви благословения могат да дадат живота ни. Когато решим да дадем със сърцето си, и докато отидеш от църквата, и докато мине службата, и докато мине хвалението, ти вече ще решил нещо друго в сърцето си. Колко от вас знаете, че сърцето е най-измамливо? Тук ли е църквата? Когато решиш, направи го. Когато решиш, направи го по начина, който Бог ти каза. И Моисей каза, не е дяволе, не е фараони, ние ще отидеме всички и ще вземем да жертваме. И ще жертваме яко на Господа. 3 дена ще го жертваме. Амин. Амин. И вижте, няма да спре Словото да те благославя, когато продължава да го четеш, той казва, и виновете ти ще преливат с ново вино, не само жито, но това, което ти е необходимо, защото това беше в ежедневното, на тях и много трябваше това. Те са топили топеници, хляб с вино и дава на камилата, дава на осела и той взима, за да извърви път, за да може вътрешната температура да бъде по-високо от външната. После казва, сине мой, не презири наказанието от Господа и да не ти до него, когато той те изобличава. Защото Господ изобличава ние, които люби, както баща сина си, който му е мил. Той няма да удари да те отрепе, а само за да те вкара в кошарата. Амин. И това са думи на живот. И няма да спре Бог да говори, няма да спре да говори. Вижте сега нещо интересно, което той говори. В 18 глава на Второзаконие искам да чуете, защото отиваме вече към втората част на службата, която е много важна. И там казва така, от 10 стих, да не се намира между тебе никой, който да прекарва сина си или дъщеря си през огън, никой чародей, астролог, гадател или умаятел, никой баяч, запитваш на зли духове, врач или запитваш на мъртви, защото всеки, който прави тия дела, е омразен на Господа. И поради тия мерности Господ твой Бог изгонва тия народи отпред тебе. После продължава. Съвършен да бъдеш пред Господа твоя Бог, защото тия народи, които ще завладееш, слушат астролози и чародеи, но на тебе Господ твоя Бог не е позволил това. Днес има хора, още не се е събудил. Каква ми е зодията? Какво пише за моята зодия? Искам църквата да чуя внимателно. Какво пише във вестника за тебе? Единственото вярно нещо във вестника е понякога само датата. Какво пише за тебе в Библията е важно. Защо Господ изгони всички тия народи? Завладе цялата им земя, къщите, останаха им къщите, останаха им нивите, останаха им смокините, маслините, всичко остана. Защо? Защото слушат други народи, защото слушат други богове, които казват дори да прекарват синовете и дъщерите си през огън. Живи са прекарвали децата си и са ги давали на богинята Астарта. И сега искам да чуете нещо интересно. Причината беше една. Кланят се на чужди богове, не на Исус. И сега искам само да чуете нещо, което може би 14 глава на числа. Слушайте внимателно. От тук започва същинската част. 34 стих. Когато влезе в Хананската земя, която аз ви давам, да завладеете и Турия, зараза от проказа в някоя от къща, в земята, която притежавате, тогава тия, които са в къщата, нека дойдат и заявят на свещеника, като каже, струва ми си, че има язва на къщата. И свещеникът преди да влезе да прегледа язвата, да заповяда,
да изпразнят къщата и да стане нечиста, всичко, що е в къщата, и след това свещеника да влезе да прегледа къщата, като разгледат заразата. Ако заразата се е вила на стените на къщата и зеленикави и червеникави тръпчинки, както изглежда, са по-дълбоки от повърхността на земята, тогава свещеника да излезе из къщата до вратата и да затвори къщата за 7 дни. И надолу може да си четете колко искате. Сега искам да внимавате. Ще говоря без микрофон. Следи ме, Василий. В къщите, където са живяли, не са се кланяли на Исус. В тия къщи, където са живяли, Господ казва, ще има определени къщи, в които къщи аз ще показвам знак, че има проклятие върху тях. Че има проказа върху тия къщи. Аз ще ви дам знак, че върху тая къща има проказа. И той казва, зеленикави петна, червеникави петна, тръпчинки. Днес наричаме влага. Ако там е имало къвги разправи в този дом, ако там е имало принасяне на деца в жертви, ако там е имало всички тия гадости и мръсоти, Господ каза, свалете стените, свалете врата и свалете камъните. И ако продължава това нещо да съществува, съберете цялата къща и я наречете прокашена. Проповядвам в Перущица. Цял ден и не ми стигна до 1 часа. Накрая си тръгвам. В същото време, от докосване една жена си дава бебето на някаква жена, която има съмнителен морал, и в нея влиза демон, който демон отива в майката и майката почва да си изгуби косите. Чрез ръкостискане се предават тия неща, чрез докосване, чрез ръкополагане се предават, чрез дрехи се предават тия неща. 19 глава Деяния на апостолите говори. Големи чудеса и знамения ставаха чрез ръцете на апостол Павел, когато носеха дрехите му, демоните пищяха и бягаха и злите духове и болестите и болните се изцеляваха. Искам сега да ви бъда полезен и ви моля за страхотно внимание и тишина. Една сестра разговаря с мен. Казва, братко, ние сме младо семейство. Млади лидери, които ръководят църква. В един момент, казва, когато се прибираме в нашия дом, нещата стават неописуеми. Не можем да се гледаме. Мразиме се. Когато излезнем вън, любовта отново се връща. Нещо се е случило. Нещо е нарушено. Нещо е станало. И тя започва 6 дена пост и молитва, 6 дена пост и молитва, 6 дена пост и молитва. Когато тя ми разказваше това, аз се върнах 15 години назад, когато слугувахме и служихме в град Панагюрище, и това се случи в моя дом, и Павлинка беше човека, който правеше същите тия неща, за която тая жена ми говореше, защото духът е един и същ. И какво се случва? И тя казва, Господи, защо? Господи, защо? Господи, защо? Защо, когато ние се толкова обичаме с моя съпруг? Защо, когато влезем в къщата ли, стават тия неща? Защо? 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 И казвам, усетих как Святия Дух седна до мен. И започва да й говори. Защото твоята къща има демони. И ние разбираме, че демоните, когато дойде човек и той носи напрежение, демон е в човека. А когато не носи напрежение, там се е вършило нещо нечестно. Там се изговаряли лоши думи, които са изикали демоните и те стоят там. Колко от вас знаете, че смърт и живот има в силата на езика? С езика се спасяваме, с езика се хвърляме в ада, като се отричаме от Бога. И слушайте сега какво става. И тя започва да се моли, добре Господи, какво да направя? И Господи казва, вземи един химикал и направи един списък. Какво усещаш, че има в твоя дом? Ако има дух на ревност, ние това го четем в числа 5 глава, напада дух на ревност, в една къща идва страхотно напрежение. Постоянно къвги разправи и побойства. Ходиш с друга или ти ходиш с някой. И вижте какво казва Слово.
В Стария Завет е имал един обичай свещеник, където казва свята вода, светена вода, искам да внимавате много с нея. Защото това не е била никаква светена вода. А това е било проклятие, написано на една хартия. И ако тази жена е съгрешила, сипват вода през хартията, тя минава в съда и жената го изпива. И това е проклятие. Ако аз съм изневерила на мъжа си, да осърпея, да ми паднат зъбите, да ми окапе косата, да ми надебелее кореми, ради други щурти. Проклятие! И тя пие задължително пред свещеника. И ако това нещо е истина, това нещо се случва. Минава само една вода през един списък. Иска ли да сме внимателни? Иска. И той сега започва, Бог започва да й говори на нея. А на мен това всичко ми беше ясно. Защото точно това правихме в нашия дом. Бъди внимателен с всичко това, което се случва около теб. Бъди внимателен и ако ти искаш победа в твоя дом, вземи химикала, вземи листа и започни да пишеш. Тук съм дал като пример 20 неща. Ревност, злоба, нараняване, отхвърляне, проклятие, проклинане, омраза, завист, страх, депресия, болест, опресия, крадене на благословения, липси, празнота, вакуум, нерешителност, манипулация, контрол, страх, говорене на негативни неща, разделение, липса на хармония във всеки момент в моя живот, разрушаване на бизнес, разрушаване на приятелство, хора, които постоянно ти говорят, това няма да стане, това няма да стане. Опитайте ви, че няма да стане. Тук ли е църквата? Безпокойство, постоянно напрежение, неверие, колебание, съмнение, лоши мисли и обезличаване. Ти си никой, ти ще умреш, ти ще отидеш в ада. Това е само един пример. Но ако може да ти помогне, припиши го. Взимам химикала, взимам листа и вижте, пътя на Петър не е пътя на Йоан. Това, което се случва в моя дом, може да не се случва в твоя. И това, което го има в твоя дом, може да го няма в моя дом. Но ти си човека, който трябва да издириш. Свети Дух ще ти помогне. И когато запишеш тия неща, минаваш през стаята, завъзваш тия демони и ги изгонваш в името на Исус. Слушайте ме. Аз видях в моята стая като млад християнин над 300 демони в една стая. Над 300, няма да кажа колко са. Над 300. Чу ги как пищят. Чу ги, когато казаха, ако сте от Бога, останете, защото аз съм на 3 месеца вярваш. И вкъщи винаги имаше напрежение, когато влезахме в тая стая. Винаги имаше нещо, което не е как трябва. Крадеше ни под носа, се стигли до там да дадем корички. Много съм откровен пред вас. Искам да ви бъда в помощ. Искам да станете по-будни, искам да станете по-трезви и да вземете нещата във вашите ръце. Да започнете да воюват за твоя дом и Бог да те благославя. И тогава, когато им заповядах, ако не сте от Господа, в името на Исус ви заповядам да напуснете, чу ги как пищат една ми крушка, която такъв вятър не съм чул още. И аз съм длъжен, да мина през всяка една стая и да говоря думи, обратни на тия думи, които са записани тук. Ако има война и напрежение, ще говоря за мир и за любов. Ако има проклятие, ще говоря думи на благословение. Не знаете ли, че словото, обещанията са за нас около 3000 обещания? И ние трябва да ги издигнем срещу всяка една атака на дявола. И точно тогава. Не се ли чувствате, че тя казва, ще всекър ми идва, той постоянно вика на връщане. Атмосферата става натегната вкъщи. Не може да се понасяме. Като излезем вън мир и спокойствие, и ние се искахме да излизаме. Изчисти дома си от беззаконие, казва Моисей. Дори провери иконите, които не ти трябват, защото и това е идол. Но много била скъпа. Изхвърлял съм икони, които са имали злато и сребърно покритие. Защо? Защото това не е Бог. Аз не мога да хвърля Бог в кошето за буклук, но иконата мога. И какво се случва? И Бог и казва, сега като свършиш това, положи вратата. Нещата не спират само до тук. Моля ви за внимание. Нещата не спират само до тук. След 5 минути приключвам. Помазваш вратата. И когато влезе човек с приперлив дух, човека ще влезе, но демона ще остане отвън. Колко от вас изпълняте свидетелството на Ванга?
Колко от вас си спомняте свидетелството на Ванга? Иван Бабулев каза как те поканили в Евангелската църква. И тя, когато влезнала в Евангелската църква, демоните останали отвън. Обаче казал, уни ме чекат вънка и как издана ще влезнат в мене. Искам да чуете това, скъпи братя и сестри. Когато помажеш масло, с масло, ако трябва да извикай свещеник да помаже с масло къщата ти, тогава демоните спират до там. И няма глас да влизат вътре. И тогава ти ще усетиш мир и спокойствие в твоя дом. Тогава ти ще усетиш мир и спокойствие. Не знам колко от вас познават Клиф Макрокъл, който организира цяла България в молитвена верига. Това беше човек, който през 90-те години беше на служба в България. Това беше човек, който беше от Хай Лайфа на Америка. Той дойде тук и той ще да става да се кандидатира за президент на щатите. Обаче Бог му казва, не, тебе ще те направя друг. Ще имаш служение под дома на пророк Илия. И той дойде и заедно с брат Младен от Първа 50-та църква се молят за падане на комунизма. Всяка сутрин са отивали в Бояна срещу резиденцията на Живков и си изговаряли слово. Накрая ги арестуват, викат, вие какво правите? И ние наблюдаваме ви тук един месец. Ходите тук, вика да ръкомахате и се замине. Какво правите? Ми молим се за България. И тогава падна комунизма. Има следващо нещо, което е. Той човек ми разказа на история, с която мисля вече да приключвам. Един ден казва как се, защото той е ходатай. Той организира цяла България. И ние ходихме там. Значи цяла България се събираше в Пловдив. Цяла България имаше капитани и отговорници на молитвени на църквите. Него не го интересуваше в коя деноминация си, него го интересуваше да си вярваш. И когато има един проблем в една църква, всички ще дигат капитаните, дигат телефоните и цяла България се моли за тебе. Тук ли сте? Искате ли това да се случва? Дявол успя да го разбие. Дявол успя да го разбие. И сега отново брат Младен пак го възкресява с Божията помощ. Но той ми разказа една история, която искам да чуете. Една сутрин, една вечер как спи, чува, че нещо в къщата му чува глас. Събужда се и вижда на дивана един демон с в човешка форма, с глава на свиня, на прасе. И го казва, седи и говори. Независимо, че е тъмно, аз виждам как една като мараня излиза из устата му. Той става, пали лампата и заповяда в името на Исуса, демон да си отиде. И преди да си легне, мисли, че си свършил нещата, Бог му казал, стоп, не си свършил нещата. И той каза, Господи, какво? Сега трябва да изговориш думи на благословение. Не се ли случва някой дойде да се разтовари при тебе? И ти изсипе, и ти изсипе, и ти изсипе всички да си духовна мръсотия. И той на него му леко и става и се заминава. Ако кара кал, ще го видиш, но това не се вижда. Затова ние трябва да застанем. И ако някой идва и постоянно ти се оплаква, трябва да го научиш на тая молитва. Ако има хора, които се молят срещу мене, които ме проклинат, които изговарят негативни и разрушителни думи срещу мене, срещу семейството ми, здравето ми, финансите ми, аз си прощавам и ги благославям, защото моята битка не е срещу кръв и плът. Моята битка е срещу духовните сили, началства и власти в поднебесната. Но следващата стъпка, аз не съм съгласен с проклятията, които всеки ден ми нанасят. И от това място Господи казва, разрушавам всяка една негативна дума, всяка дума срещу семейството ми, срещу здравето ми, срещу домът ми, срещу църквата ми, срещу служението ми, срещу бизнеса ми. Разрушавам нейната власт, сила, влияние, въздействие върху живота ми, в името на Исус. И изговарям, че ние едно оръжие скроено против мен няма да успее. И ще победа всеки език, който би се подигнал против мен в съд. Защото това ми е наследство като дете на Господа, а правдата ми е от Тебе, Господи, защото аз съм праведен чрез праведния Исус. И след това, за това, Господи, отхвърлям всяка бедност, всяка болест, всяко безпаричие, всяка сиромашия, всички почва отхвърлям в името на Исус. И приемам Твоята пълнота и Твоето благословение. Не може Твоя баща
да има град, в който улиците са от злато и ти да просиш. Нещо трябва да се промени. Нещо трябва да се промени. Нещо трябва да се случи. И затова съм толкова внимателен. Затова специално поканих и нашите приятели, и пастора на братаница. Когато тая жена и моята жена правеха това, то даде плод. Вижте, сега те поставям точно, както Моисей казва в 11 на Второзаконие. Ти можеш да чуеш и да кажеш, чакай да опитам, дали това ще даде плод, дали нещата ще тръгнат на добре, но може да кажеш себе, трябва да си гледа работата. Две решения, но те са в твоите ръце. Ти решаваш. Ти решаваш. Ти решаваш. Но ти можеш да промениш съдбата си. Кажи на човека до тебе, ти можеш да промениш съдбата си. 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 Ако вземеш решение да направиш това, което днес чу. Бог ще те благослови. Ще помоля брат Калофер да дойде да се моли, ако той има това в сърцето си. Като никак няма да те спра, ако имаш да кажеш нещо.